Ще ви срещнем с деветкратната световна шампионка по художествена гимнастика, вписана в книгата Гинес, Бянка Панова. Дълги години тя живее и работи в чужбина, сега си е в България и застава единствено пред камерата на ТВ2 и Параграф БГ. Три неща ми направиха веднага очевидно впечатление. Първо, хората са много изтощени. Второ, страшно силни емоции има. Трето, всички говорят за трафици и така нататък, но навсякъде по света, в големите столици го има трафика. Но някак си там има рулсове, има правила, които се спазват, има някаква етичност между шофьорите. Тук просто да се придвижиш от едно място на друго в София е събитие. Да не говорим, нали, за качеството на улиците, липсата на маркировка и така нататък. И съжалявам, че трябва да го кажа, много съжалявам, ужасната мръсотия навсякъде. Усмивката тук е рядкост. Това ми прави впечатление. Въпреки, че ние българите сме душа хора и умеем да се веселим. Между другото, това навсякъде си коментира много, и в Италия, и в Белгия, че празниците вече се превръщат в тип консумизъм. Да се седне, да се направи голяма трапеза и така нататък, но имат граница. Когато стане примерно 11-12 часа вечерта, те се лягат, извиняват се, казват, утре имаме работа и се прибират. Не съм чувала държава, която не реве, не се оплака от политиците си. В Италия Берлускони Проди и в Белгия дълги месеци нямаше правителство в Белгия, защото се биеха фламандска и валонска част, което обаче не попречи на социалните офиси, на държавните, нали, предприятия да си вършат работата. Въобще не се усетило, че не е имало правителство. Имаше един период в Белгия, в който ние, цялото семейство, се ограничаваше да говори български език, защото върлуваше точно в този град, в който живеехме, една българска банда от българското малцинство, която беше ограбила, може би, над 30 или 40 къщи. След това в Италия, ако кажеш, че си българка, могат да те сбъркат с някой древния занаят. Известна сме изобщо в Европа. Аз от 2001 година съм посветена на дейността на съпруга ми. Причината, за да бъдем сега в България, именно представянето на една, бих казала, уникална и революционна система. Нарича се миопунктура и не без гордост мога да кажа, че създател е съпруга ми, доктор Чавдар Нинов. Става дума за една перфектна диагностична и терапевтична медицинска стратегия, терапевтична стратегия за лечение на двигателните смущения, тежките двигателни смущения и на хроничната мускулно-скелетна болка. Аз имах шанса, защото до мен стоеше медицинско лице, което ме поддържаше, да продължа с демонстрации, продукции, известни и така нататък из целия свят, което пък ме насочи към танцевото изкуство. Успя ли да бръкнеш в душата на Джанет Джексън или на Мила Йовович? Джанет не можа да си тръгне 3 дена. Всъщност трябваше да й предам уроци за кондициална работа и за гъвковост. Тя беше изумена от нещата, които се правят в гимнастиката. А Мила Йовович, тя пък трябваше да направи една хореография за Жана Дарк. Ти си 9-кратна световна шампионка. 9 златни медала от световно първенство, 5 златни от европейско. Много съм щастлива и се радвам, и ако можех, бих повторила отново, по по-научен начин, бих казала. Да, защото жертвите бяха много болезни. С какво влезе в книгата на рекордите Гинес?
С 8 излизания и с 8 перфектни десятки. За теб се казваше, че си най-елегантната гимнастичка за всички времена. Знаеш, не се търси повече тази елегантност. За съжаление, вече всичко се е променило. Залите по света са празни. Сега ми идва на ума едно времешните пари. Аз не съм ги виждала, но ми е казано всъщност, че на тях е писано по време на Борис: Боже, пази България. Ами, Боже, пази България.